запаса мерата 1-2-3, както виждаш, днес играе 4-5 за компютъра. Доста бързо, но това е кракната версия, затова ще мога да играя само историята. Аз съм, тук е босплей, аз. Да. Тръгвай. Трябва тези да ги застрелям. Не. Да. Няма да ги застрелям, ще ги докарам до вратата. Влизай ти, айде. Да влязат. Сега трябва да опитам да ги застрелям. Няма да ги застрелям, по-точно ще ги накарам да... Аре, влизай. Да влязат. Идиот, влизай. Аре, бързо. Камон. Ще... Много се радвам, че успяваме да сложим GTA 5. Сега натискай такова телефончето. Така. Звъни. Така. О, това е сейфа. Давай сега. Айде. Мале, умората се задейства. Айде. Бягай. Няма нужда, бе. Няма гони полицията, тъй че. О, тук е сейфа, yes. Парички. Кинте, бе. Вау. Сигурно затова съм станал толкова богат. Да. Тревор, за кой ли си ги изхъбил парите? Те го знам. Той нали избягал и фърлял май парите, ми се спомням. Но... О, не. Скипвам съм. Изчай малко, тук да се. Така? Сега давай. Сменям. Дай сега прицели са хубай, да. Да, така. Тръгвай. Този Дейвид ли беше и другия, дето беше с нас? Майче, тук чай да се скрия. Само момент да. Сега. Сега ще сгръмни, мисля, че. Малко гадно. Тръгвай. Се обърках. Момент. Дай. Тръгвай, бързо, полицията преследва. Малей! Стреляй! Стрелям! Малко смотано. Не баш смотано, но яко. Бях се... Тук ли път беше спрял за 2 секунди само. И да. А тъй, сега има там един джип, виж. Да, бе, видяла го. В този джип трябва да избягаме. Мерникът ми е доста точен. Тия чингета не са спря. Мрети! Ако се чуете защо клипът беше спрян докато се скипна на Майкъл, това стана поради една причина, в която трябваше да изляза от стаята за малко. Качвай се в джипа! Качвам се. Така. Мисля, че това се беше случило. Ето го Дейвид отзаде. Дейв. Ла. Виж какъв е бил. Айде, Тревор. Помага стъклото. Гледай го, гледай. То се умря. Той направо Майкъл мисли да действа. Нека Тревор да ги стреля. Направо Майкъл действа. Карай сега, мисля, че ти ще караш сега. Да, сега ми дава да карам аз. Fuck you! И тръгваме. Жалко, че после Дейвид умира. Да. Дейв! Абе, не ми пък аз пък му викам Дейвид, аре. Дейвид.
Внимай само да не съблъзнеш. О, тук много трябва да внимавам, защото много се плъзга. Малей! Внимавай! Ко стрелят трябва? Малей, флака! Това не бяхме го направили ние, нали? А? Това мисля, че не го направихме ние. Не, то така трябва да стане. И сега какво ще правим? Готови сме. Виж, той бил с мустак преди този Тревор. Да. Пък този косата му не е стърчала на... Стърчала, бе, не е стърчала. Стърчала на този... Сега какво ще правим? О, тук май знам, тук ще пострелят Дейв. И този Майкъл. Да. Не! Идиот! Дейвид! Не! Какво правиш ти, бе? Сега него ще стрелане. Му виж пък Майкъл е много добър, пък виж го той е... Тревор се скри. Гадняра от гадняр. Ма сега майче ти ще си този Тревор. Да. Сега ще спре къпа, защото трябва да изляза малко. Да. Добре. Айде. Падай. Сега. Ще направя сега? Ще кажа благодаря, Джаксън, ще се видим в следващия клип. Чао!